привечерен блок от плажа. Ние търсим откъде да слезем всъщност задолу, защото нещата изглеждат ето така. Но сега ще видим откъде може да се слезе. Продължихме малко по-надолу и сега стигнахме ето тук до този пазар, който се намира на самия плаж. Сега ще видим тук какво има. Не сме сигурни дали ще влезем в водата. Да, сега ще преценим. Но тук има някакви сувенирчета. Не е лошо. Много е интересно, че са направили самия пазар върху пясъка, а не отгоре, където всъщност има място. Далечината морето. Вижте колко много хора има и тук. Има сергийки с плодове. Готвят нещо, тук продават риба между другото. Обаче тая риба на нас не ни вдъхва никакво доверие. Ето ни съвсем близо до водата. Но май ще се въздържим от влизане, тъй като има доста боклуци. Не ни създава усещането за точна чистота. Така че по-скоро ще се пошматкаме наоколо и ще се разходим извън водата. Продължаваме покрай сергийките, хората се седат. Има много хора. Значи ви излъгах в предишното видео, когато казах, че няма никакви заведения и магазини. Просто те са явно на самия пясък, а не до него. Или не знам, някакси при нас примерно има дървени скелета, скарички. Тоест сергиите са върху нещо друго, а не директно на пясъка. Но тук не е така. Доста интересно. Въртележка. И тя е директно забита в пясъка, тук има едно куче, което ще заобиколим. Абе, човек трябва да си гледа в краката. Кончета, защото що пък да няма. А това тракторчето тук е полицията. Не е позволено да се плува, което не е изненадващо, защото вълните са доста големи и не изглежда много безопасно. И гледайте какво става тук. Купона продължава. Има страшно много хора. Но все така няма крави, за съжаление. Мен това малко ме разочарова. Да видим дали ще срещнем някоя на нашата вечерна разходка. И ето ни тук на крайбрежната улица, над плажа. Вижте тук как правят царевицата. Директно върху въглените. Ето ни на пазарчето. Разглеждаме какво се предлага. Най-вече ето такива мидички, раковини. Вижте, това са всякакви такива да си сложиш на челото, вместо оригиналното, дето е като пудра. Но пак да си сложиш и да си красив и близо до Бог винаги. И тук разглеждаме гривнички. Това са glass bangles. Bangles са тези като тези гривни, просто твърди гривни, а те са от стъкло. Има и червени и сега гледаме какви други цветове има. И тук вече не е чак толкова гъчкано. Ние си отиваме, прибираме се. Лека нощ!